тази презентация за менингита по повод Световния ден на менингита. Преди всичко искам да ви кажа, че аз и организаторите на Дечко.бг ще бъдем изключително щастливи, ако вие задавате вашите въпроси с надеждата да ви бъдем полезни. С днешната презентация искам да отбележа Световния ден на менингита. Целта на този ден е да се повиши знанието за това тежко заболяване и възможностите за неговата превенция. Основна цел е населението да знае за опасностите, които крие менингитът. Моята основна цел е да направя послание към хората, да се осигури ваксини за всички деца и да се познава целият диапазон на симптомите на заболяването, което може да доведе до смъртен изход в рамките само на няколко часа. Менингитът е възпаление на обвивките на гръбначния и главния мозък, които се наричат менинги, и се появява най-често в резултат на вирусна или бактериална инфекция. Докато вирусният менингит протича обикновено без специално лечение, бактериалният менингит е много по-сериозна инфекция, която може да доведе до сериозно увреждане на мозъка и ако не се лекува, завършва със смърт в половината от случаите. Дори и със своевременно и подходящо лечение, последиците от бактериалния менингит могат да бъдат изключително тежки. Бактериалният менингит най-често се причинява от няколко вида бактерии, трите най-разпространени от които са Streptococcus pneumoniae, Neisseria meningitidis и Haemophilus influenzae тип B. Бактериалните причинители, основно Neisseria meningitidis и Streptococcus група B, могат да достигнат до централната нервна система по няколко пътя. Чрез разнасяне от кръвта, това се нарича хематогенен път, по съседство, чрез предаване на инфекцията от съседни възпалителни огнища и директно чрез проникване на причинителя при хирургични манипулации или черепно-мозъчни травми. Най-често менингитът настъпва вследствие първоначално заселване на причинителя в областта на носната лигавица и лигавицата на гърлото. При определени условия бактериите могат да преминат в кръвта, да преодолеят защитните фактори на имунната система и да достигнат и обхванат мозъчните обвивки. Така менингитите могат да се разделят още и на първични, такива при които има директно увреждане на нервната система и вторични, дължащи се на инфектирани на мозъчните обвивки от друго възпалително огнище в организма. Менингококовият менингит е само една от формите на менингококова инфекция. Най-често заразяването става от болен индивид или от здрав носител по въздушно-капков път, чрез пръските на прикашлица и кихане. Болният е заразен от края на инкубационния период, а това е времето от заразяването до първите прояви на болестта, който е от 3-4 дни до седмица по време на самото боледуване и в оздравителния етап, който е дълъг приблизително около 2 седмици. Данните сочат, че на практика опасността от заразяване е доста по-малка от тази при варицела, например, или други силно инфекциозни заболявания. Новородените и съвсем малките кърмачета най-често са атакувани от менингокока, за който периодично се чува в новините. Малко известно е обаче, че всеки пети човек е носител на тази бактерия. Повечето от носителите не боледуват или преминават през по-леки болести на горните дихателни пътища. Още не е установена причината, поради която при някои деца менингококът предизвиква свръхостро менингококово заразяване на кръвта. Като най-вероятен се сочи имунния срив. При острото заболяване се засягат и сърдечно-съдовата система, надбъбречните жлези, появяват се обриви по кожата, температурата и кръвното налягане спадат критично. От менингококов менингит страдат най-много децата от 6 месеца до 5 години. Друга рискова група са тинейджерите. Наблюдава се известна сезонност на заболяването, като най-често се среща през есенно-зимния сезон и пролетта. Това се обяснява с намалените защитни сили на организма по време на този сезон.
Менингококовите бактерии притежават множество оръжия, чрез които предизвикват болестните промени в организма. Те притежават капсула, която има защитно действие, а така също и прикрепващи властинки, чрез които осъществяват прикрепване и инвазия. Поради своите рецептори, те имат изразена насоченост към нервната система. Нейсериите се делят на няколко серогрупи – А, Б, С, Y, W135, и това са основните причинители, които предизвикват менингит. Вторичните менингити се предизвикват най-често от стрептококи, стафилококи, хемофилус инфлуенца тип Б, като изброените бактерии също могат да причинят и първични менингити. Болестните прояви са сходни като тези при менингококовия менингит. Най-често менингококовия менингит започва внезапно с клинична триада – висока температура, главоболие и повръщане. Главоболието е силно, обикновено, мъчително, обхваща цялата глава, нараства при промяна положението на тялото, при шум и светлина. Повръщането е обилно, на фонтан, и характерното при него е, че не се предшества от гадене. Клинично преследване се наблюдава тъй наречената вратна ригидност. Това представлява втвърдяване на мускулите на врата, при което опитите за доближаване на главата към гърдите са силно болезнени. Описаните симптоми – главоболие, вратна ригидност и повръщане – се наричат още менингиален синдром. При пациентите се наблюдава още и повишена чувствителност към слухови, светлинни и болкови дразнения. Характерна е позата на болния – лежащо странично положение с отметната глава назад. От неврологичното изследване могат да се открият усилени рефлекси, както и промяна в черепно-мозъчните нерви, което обикновено се изразява с двойно виждане, спадане на клепачите, зрителни и слухови нарушения, парализи. Това са симптоми на тъй наречената огнищна неврологична симптоматика. Тези прояви говорят също така за въвличане на мозъчната тъкан във възпалителния процес. Могат да настъпят и някои нарушения на съзнанието. Някои хора са превъзбудени, други са сънливи, някои са дезориентирани, някои изпадат в кома, имат гърчове, психични нарушения. Сериозни са промените от страна на други вътрешни органи, например ускоряване или забавяне на сърдечната дейност, понижаване на кръвното налягане, липса на апетит, нарушена бъбречна функция и други. При възрастните хора над 60 години клиничното протичане на менингита не е типично и могат да липсват някои от тези симптоми. По-специфична и характерна и различна, разбира се, е клиничната картина при кърмачета. При тях се наблюдава неспокойствие, изплакване, изпискване, издуване на фонтанелата. Това обикновено е причинено от повишеното вътречерепно налягане. Свръхчувствителност към допир, прибледняване и посиняване. Първите симптоми възникват до 10-я ден след заразяването. При по-големите деца менингитът протича с висока температура около 40 градуса, втрисане и повръщане. Характерно е, че силното главоболие не се повлиява от никакви лекарства. Типични са и болките във врата и скуваността на крайниците. Детето е силно чувствително към светлина, шум и допир. При много болни се наблюдава и забелязва затруднена подвижност на шията. Детето държи главата си назад, тъй като навеждането и напред е силно болезнено. Понякога се появява и червеникав обрив, който започва от дупето и постепенно се разпространява по цялото тяло. Тежкото състояние продължава 5-7 до 10 дни. При децата в яслена възраст до 3 години типичните симптоми може да липсват. Детето е отпуснато, с висока температура, тогава лекарят оглежда главичката. Фонтанелата, както казах, може да е подута и при поглаждане детето изплаква много силно, защото изпитва силна болка. Менингитът е изключително коварен, когато в самото начало симптомите не са тревожни и приличат повече на обикновен грип. Заболяването прогресира обаче изключително бързо и за часове може да доведе до тежък сепсис, както казах, отравяне на кръвта. Понякога обаче началото е рязко и първият симптом е гърч, който е по-дълъг от обикновения температурен гърч.
Тук искам да направя една пауза и да обърна вашето внимание, че всеки един от горе посочените симптоми е тревожен и може и достатъчен, за да извикате бърза помощ. Как се поставя диагнозата? В основата на диагнозата на менингококовия менингит, както и на всички останали бактериални менингити, разбира се, лежи симптоматиката. Менингиалният синдром, за който говори, гадене, главоболие, повръщане, висока температура, съчетание с останалите симптоми и данните от прегледа на пациента. Сигурната диагноза обаче се поставя чрез гръбначно-мозъчна пункция. В главния гръбначния мозък циркулира специфична гръбначно-мозъчна течност, която се нарича ликвор и впоследствие многократно ще използвам този термин. При всяко възпаление на мозъка и неговите обвивки, в ликвора се натрупват възпалителни клетки и това променя неговия вид, който по принцип е безцветен и прозрачен. Той помътнява при болестния процес. Изследването на ликвора позволява не само да се диагностицира менингита, но и да се определи неговия вид – бактериален, гноен или вирусен. А това, разбира се, има изключително важно значение за подбора на лечението. При гнойните менингити ликвора е мътен и изтича с повишено налягане. Изследването на ликвора има много важно значение за диагнозата между различните видове менингити, както казах, защото в случая се изследва брой клетки на милилитър, белтъчно съдържимо, захар и се определя причинителя на менингита. Отново ще направя една пауза и един апел към хората да не се страхуват от гръбначно-мозъчната пункция. Тя не е само диагностична манипулация, но тя е и лечебна такава. Разпространено е мнението, че пункцията на гръбначния мозък крие изключително много опасности и това много плаши хората. В крайна сметка тези страхове са абсолютно неоснователни. Продълчването на гръбначно-мозъчния канал се извършва между поясните прешини в място, в което от гръбначния мозък вече не излизат нервни стволове. Затова е излишно да вярвате в приказките за евентуалния парализ след тази манипулация. Това не може да се случи по никакъв начин. Освен това, трябва да знаете, че от теоретическа гледна точка лекарят е длъжен да направи гръбначно-мозъчна пункция при всяко съмнение за менингит и дори подозрение. Пункцията има не само диагностична и лечебна цел, както казах, при всякакъв менингит по принцип се повишава вътречерепното налягане, което е причина за това мъчително главоболие, не повлияващо се от никакви средства. Когато се извлече няколко милилитра гръбначно-мозъчна течност, това налягане спада и главоболието преминава още на секундата. Извършва се микробиологично изследване на ликвора за уточняване на вида на бактериалния причинител, а така също и антибиотичната чувствителност на този причинител на бактерията. Вземат се освен това различни материали за изследване, секрет от гърлото, гной при различни осложнения и кръв за откриване на бактерии в кръвта. Съществуват някои бързи диагностични тестове, търсят си антигени или ДНК на причинителя. Задължително извършването на образно изследване на мозъка за изключване на евентуална друга причина за тези симптоми. Продължителността на лечението зависи от тежестта на заболяването и общото състояние на организма. Средно продължава около месец, но трябва да се знае, че през първите 2 години от оздравяването се налагат многократни контролни прегледи. Няма траен имунитет след заболяването, което означава, че един човек може да се зарази много пъти. За предпазване от менингит, причинен от менингококи, за щастие има специфична ваксина, която не фигурира в имунизационния календар и може да се приложи по желание или по показания. Първите менингококови ваксини, разработени през 70-те години на миналия век, са полизахаридни. Те представляват единични или комбинации от капсулни полизахариди на серогрупи А, С, Y и W135. Полизахаридните ваксини са ефективни при възрастни хора и при по-големи деца, но за поддържане на продължителен имунитет обикновено са необходими няколко реимунизации, няколко последващи поставяния на ваксината.
Основният проблем при тях, както при всички полизахаридни ваксини, е, че те не предизвикват Т-клетъчно зависим имунитет, съществена последица от което е слабата им ефективност при малките деца, както и невъзможността да осигурят продължителен имунитет и имунологична памет, за която съм говорила в предишната лекция. Химическото свързване на полизахаридите с белтъчни молекули носители е технологията, използвана за създаването на тъй наречените конюгирани ваксини. Предимствата на конюгираните ваксини са следните. Предизвикват Т-клетъчно зависим имунен отговор и имунологична памет и създават по-траен имунитет, особено при най-малките деца над 2 месечна възраст. От голямо значение за медицинската практика е, че от 2012 година, освен полизахаридна ваксина, у нас вече има на разположение конюгирана ваксина срещу менингококи от серогрупи А, С, Y, W135. Ваксината се казва Нименрикс и може да се прилага при възрастни и деца на и над 12 месеца. През януари 2013 година от Европейската агенция по лекарствата е издадено и разрешение за употреба на конюгирана моновалентна ваксина срещу менингококи тип Б. По този начин световната медицина вече разполага с най-сигурната възможност за профилактика и контрол на инвазивните менингококови инфекции, безвредни, добре поносими и високо ефективни ваксини срещу 5 най-често срещани щамове на менингококите. Това дава възможност действията на общественото здравеопазване да се ориентират към провеждане на активна ваксинопрофилактика на менингококовите инфекции, наред с повишаване на осведомеността на обществото и провеждане на екстрена профилактика на близките контактни лица при възникване на случаи на инвазивна менингококова инфекция. Настоящите менингококови ваксини са високо ефективни и се използват, например, за профилактика на военни, на хора, пътуващи в страни с висока заболеваемост, на контактни и други. Извършващите международни пътувания може да се нуждаят от 4-валентната ваксина против менингит. Тя предпазва от менингит и сепси, заразяване на кръвта, причинени от тези щамове, както казах, А, С, Y, W135. По-настоящем за виза се изисква валиден сертификат, посочващ, че сте си направили 4-валентната менингококова ваксина в рамките на последните 3 години. Ако посещавате като поклонници или сезонни работници Саудитска Арабия, трябва да получите ваксината и сертификата от вашия лекар или клиника за консултации при пътувания най-малко 3 седмици преди заминаването. За Саудитска Арабия говоря. Хората, които пътуват до Африка, също може да имат нужда от 4-валентната ваксина, тъй като се знае, че там има местности, държави и сезони, в които има бум на това заболяване. Вашият лекар може да ви каже кои страни са рискови и да организира вакцинирането, ако това се налага. Хемофилус инфлуенца тип Б може да предизвика остър менингит, бактериален при новородени деца под 5 години, както и други заболявания, като заразяване на кръвта, сепсис, тежка инфекция на гърлото или пневмония. След въвеждане на хемофилус инфлуенца Б конюгирани ваксини, обаче менингитът в резултат на този причинител се среща вече изключително рядко. В България вакцинацията с хемофилус инфлуенца тип Б е включена в имунизационния календар на страната от 2010 година. Пневмококовият менингит е форма на бактериален менингит, причиняван от стрептококус пневмония и едно от няколкото вида пневмококови заболявания. Други форми на пневмококовите заболявания са инвазивни инфекции като сепсис и неинвазивни инфекции като пневмония и остро възпаление на средното ухо. Според данни на Световната здравна организация, пневмококовите заболявания са основната причина в целия свят за смъртни случаи от ваксинопредотвратими заболявания при деца под 5 годишна възраст. Пневмококовите заболявания стават причина за около 1,6 милиона смъртни случаи на година, като 1 милион от тези смъртни случаи са на деца до 5 годишна възраст.
Пневмококовият менингит убива или инвалидизира от 40 до 75% от децата, които се заразяват от това заболяване. Най-ефикасната защита от пневмококов менингит е вакцинацията. В имунизационния календар на България като задължителна е включена имунизацията на деца над 2 месечна възраст с пневмококова конюгатна вакцина. Тя се прилага по схема на 2-я, 3-я, 4-я месец и реимунизация на 12-я месец. В допълнение Министерството на здравеопазването препоръчва вакцинация с пневмококова вакцина на всички деца до 5 годишна възраст, които са родени преди 2010 година. Значителен напредък в посока осигуряване на възможност за ефективна профилактика и контрол на бактериалните менингити, както и на другите инвазивни заболявания, причинявани от стрептококус пневмония и хемофилус инфлуенца тип Б, е постигнат през 2010 година, когато в Националния имунизационен календар на България е включена имунизация срещу тези инфекции на децата в кърмаческа възраст. През 2011 година, само една година след започването на тази имунизация, на масовата имунизация, говоря с тези конюгирани ваксини, срещу тези два причинителя, във възрастовата група на децата до една година, за първи път от 10 години, няма регистрирани нито едно заболяване от стрептококус пневмония менингит, съответно, разбира се, няма и смъртни случаи. През 2011 година не са регистрирани и случаи на хемофилус инфлуенца тип Б менингит в детска възраст. Ако се имунизират всички деца, би могло да се прогнозира, че ефектът от прилагането на двете ваксини ще се засилва с времето и постепенно ще се намалява броят на заболели деца от по-големите възрастови групи. По отношение на другия основен етиологичен агент на бактериалните менингити у нас, Neisseria meningitidis, до сега не са прилагани масови профилактични мерки. През периода 2006-2012 година Neisseria meningitidis е вторият по честота причинител на бактериален менингит в България, който се доказва в почти 20% от всички случаи с уточнен причинител. Най-добрият начин да предпазите вашето дете от менингит е да се уверите, че са му приложени всички стандартни имунизации за деца. Това включва имунизациите срещу морбили, варицела, хемофилус инфлуенца тип Б и пневмококова инфекция. Може да се консултирате с лекар дали вие или вашето дете се нуждае от менингококова ваксина, която се прилага, за да се предпази от бактериален менингит. Тя се препоръчва освен това за подрастващи на възраст 11-12 години, младежи на възраст около 21 година, които не са били вакцинирани досега, хора, които плануват пътувания до страни, за които се знае, че има заболяване и случай на менингит, каквито са, например, африканските страни на юг от пустинята Сахара, хора без далак, пациенти с ХИВ. В заключение искам да отново да отправя към всички вас апел да задавате своите въпроси на нашия сайт dechko.bg, за да можем да отговорим и да бъдем полезни. Желая ви на всички вас да бъдете здрави, да не се срещате никога с менингококови бактерии и до нови срещи!